Уважаеми зрители, здравейте! Преди 30 години един български женски народен хор, хорът на българската телевизия и радио, започна своето триумфално шествие по световните сцени, за да създаде една легенда, наречена от швейцарският музикален продуцент Марсел Силие, мистерията на българските гласове. 30 години тази легенда продължава да вълнува и да предизвиква гордост. Хор мистерията на българските гласове се превърна в една от емблемите на българската национална идентичност, запазен знак за разпознаваемост на уникалното ни старинно пеене. Превърна се в име, което преди всичко останало говори за България, за нейната богата история и древна музикална култура. Хор мистерията на българските гласове с диригент професор Дора Христова. Богата е историята на мистерията на българските гласове. Зад световният успех на този хор стоят усилията на много певци, композитори, диригенти, продуценти, много труд, много всеотдайност, много усилия, много постоянство, много натрупвания във времето. Вече 30 години този хор е неизменна част от световният музикален афиш и е под диригентството на професор Дора Христова. И така, честит юбилей, госпожо Христова, честит юбилей, мистерия на българските гласове. Честит юбилей от мен и на много елета. Продължавайте със същия дух и дразновение. Пазете българските корени и идентичност. Пазете нашия вокален стил от примеси и фалшиви иновации. Съхранете го чист и го предайте на тези, които идват след вас, защото мистерията на българските гласове си остава едно от най-високите достижения на българската музикална култура. Сега ще се върнем 30 години назад към началото на този наистина световен български триумф.
И така, уважаеми зрители, в днешното издание на Иденашенската музика отбелязваме 30 годишният наистина феноменален триумф на вокален ансамбъл Мистерията на българските гласове по света. В началото на нашия разговор с професор Дора Христова, диригент на хора, ще се върнем към началото и към историята. За тези от вас, които не знаят, трябва само да кажем, че този наистина най-добър български хор е основан през 1952 година и тогава е част от някогашния ансамбъл за народни песни на Българското радио. През 1990 година хорът постъпва на щат в Българската национална телевизия, където работи до 1997 година, а след това е на свободна практика. Диригент на ансамбъла, както споменах, е професор Дора Христова, а негови солистки през годините са били наистина едни от най-ярките имена на българския фолклорен небослон. Само ще кажа, че повече от 700 хорови песни се съхраняват в златния фонд на Българската национална телевизия и радио, изпяти от Мистерията на българските гласове. Това са песни на Филип Кутев, Красимир Кюрчийски, Николай Кауфман, Петър Льондев, Коста Колев, много още други. През 90-та година хорът печели наградата Грами. 94-та година следва още една номинация за албума Ритуал. Под диригентската палка на Дора Христова хорът осъществява повече от 1000 концерта в едни от най-престижните концертни зали на Европа, Америка, Азия и Африка. По-нататък отново ще има штрихи от биографията на хора. Сега, госпожо Христова, наистина най-добрите гласове на България пееха и пеят в този хор. Много красиви тембри. Сигурно ще изпусна някой, но искам да спомена Янка Рубкина, Калинка Вълчева, Олга Борисова, Надежда Хвойнева, Калинка Сгурова, Кремена Станчева, Васил Кандонова, Павлина Горчева, Анастасия Костова, Радка Алексова. И други. И други, разбира се. Да, с конкурс постъпаха в радиото като солистки и си записваха своя солистичен репертуар едновременно с работата в ансамбъла, в хора предимно. Така че те имаха голям ангажимент към радиото. Вие казвате и всеобщо е твърдението, че обикновено хор от солисти много трудно се постига. Те наистина са ярки индивидуалности, всяка със своя красив тембър, със своя репертуар, характеристиките на региона, от които идват, вокалните характеристики. Всъщност, кой направи, кой успя да спее, използваме този така музикален термин, да обедини гласовете в този красив букет, наречен след това, години по-късно Мистерията на българските гласове. Те имаха щастието да работят дълги години, мисля, че 5-6 години, с Димитър Динев. Димитър Динев има богословско образование, певец е самия той и много търпелив. Много търпелив като педагог. И той успя за тези години да направи един съвършен хор от солисти. Това е невероятно. И с този хор, по-късно, нали, Красимир Кюрчийски, поставяйки своите най-известни пиеси, нали, направи триумфа. Знаете ли, до днес певиците си спомнят за това как е работил с тях индивидуално, да, как е отварял гласовете, как ги е спявал, как е поставил тази школа, защото той, Кремена Станчева ми е казвал, имал амбицията с малко гласове, не като Филип Кутев, там са били 40-50 певици, с малко гласове да постигне тази ударна звукова маса и го е направил. Сега прекъсваме за малко, за да се върнем към началото на историята на една легенда, наречена Мистерията на българските гласове. Thank you.
Това е феноменът, мистерията на българските гласове. Феномен обаче защо? Госпожо Христова, красиви гласове, но само те достатъчни ли са, за да се постигне тази богата палитра от тембър? Сега, и изобщо да се... Какво представлява мистерията според вас? Само гласовете ли са важните? Гласовете на първо място и оттам е името мистерия на българските гласове. Но гласове на солистки, обединени в един ансамбъл, означава много повече, отколкото нали, индивидуалното изпълнение на певиците. Може да имат прекрасни гласове, но когато ги събереш на едно място, нали, нищо не се получава. Трябва много да се работи с тези гласове, както и се работеше. Има четири параметъра на този феномен. Първият – гласовете. Уникални гласове. Безспорен, да. Вторият е българския фолклор. Гласовете без българските народни песни са нищо. Българските народни песни без тези гласове също са нищо. Вие имате опит. Да. Нали? Имате така, опит. Ако една оперна певица изпее народна песен, какъв е ефекта? И ако нали, народна певица изпее оперна, какъв е ефекта? Така. Споменахме вече ансамбловостта, която така. Се постига с много третия работа. Третия параметър е обработката на тези народни песни. Това е голямо майсторство. Трябва да познаваш из детайли фолклора ни, стила и индивидуалния стил на всяка певица, за да направиш една обработка на песен за такъв ансамбъл. И диапазона, разбира се. И диапазона, разбира се, индивидуалните качества. И на четвърто място това е самата хорова работа, т.е. постигането на такъв хоров ансамбъл в този хор на радиото, който беше хор от солисти певици. Знаете ли какво съм запомнил при първата си среща с вас? Вие със сигурност не го помните. Вие работехте и в смесения хор на радиото. Току-що бяхте поканена за главен диригент в радиото. И един оперен певец ви срещна. Аз бях с вас и ви каза, Ведора, как ги учиш? Как става там? Нали? Феноменален звук, но как става? И може би и ти не знаеш какво отговори. Тя казва, не, аз само си работя по партитурата и дирижи. Те си знаят да пеят. Те се раждат с тези гласове. Това е вярно. И е много те се вярно, раждат, точно така. Това е физиология. Или имаш, или е нямаш. Е не можеш да се научиш. Добре. Така е. Благодаря. Отново да видим част от историята на мистерията на българските гласове.
съм ни го нека, че го полюба риба йоба. С нощи се тенки кладохме, с нощи се тенки кладохме. Булюмари, булюмари бай! Продължаваме разговора с професор Дора Христова, диригент на вокален ансамбъл «Мистерията на българските гласове». Вие как попаднахте в хора и вашата връзка? Това какво е сега за вас след толкова дълго време работа? Някаква съдба, предопределеност ли е? Какво е? Не мога да кажа какво е. Но стигам до извода, че е предопределеност. Защото аз никога през живота си, като студентка, даже ученичка в гимназия, никога не съм си представила даже, че ще бъда диригент. Исках да бъда музиковед. Така. Но така се стекоха обстоятелствата, че завърших хорово дирижиране и попаднах веднага в детския радиохор като асистент диригент. Така. И по-късно, оставайки без работа, поканиха ме да бъда асистент-диригент на Красимир Кюрчийски, който като композитор да, но като хормайстор не желая да работи. Не му е това. Имало е нужда от вашата помощ, хормайсторска е работа, изработване. Да. Писал си е тогава гениалните песни. Да, така е. И така аз му поставих и записах под негово ръководство най-известните му песни. Това е и Калиманко, и Месечинколю, и Пиленцепе. Ами всъщност песните, които са включени в албума, Заблело ме агънцето, всичките тези получил песни, Грами, най-красивите песни. Да, да. Наистина, композитор, който е разпознаваем от първия тон, който е с гениална дарба роден, който надали ще се повтори. Класика и съвършенство. Има голямо значение, че той е работил почти една година в държавния ансамбъл. Да. И познава из основи, познава и певци, и инструменталисти, и фолклорани. Това е много важно, когато посегнеш за обработка на песните. Песните му звучат като симфонии, едни вокални симфонии, ако можем така да ги наречем. Да. Трудно ли обаче поставянето на една такава песен от вас, тази така работа вътре, детайла в фразата? Или всъщност песните, самите певици много лесно заучаваха тези песни? Как се работеше с композитора, като мислиш, че е лесно? Малко по-късно постъпих в народния хор. Малко по-късно. Самите певици са ми казали колко трудно им е било да пеят хроматизмите. Нали? Да пеят сложна фактура. До Димитър Динев по-леки песни. Изведнъж Кюрчийски за една. Те са ми разказвали и Кремена и Олга за нова българска музика, че е било стрес за тях. Но пък после ето как се развива жанра обаче. Как върви нагоре, не надолу. Не само жанра, нагоре. И самите певици израснаха с точно, тези песни. Точно така. Да. И мисля, че съвсем закономерно беше да се получи този триумф и успех по света. Вие ги казахте, красивите гласове, българския фолклор, Кюрчийски с хубавите песни и ансамбъла, който беше сега, постигнат в крайна сметка. Сега, има ли разлика и провокация от нашата публика и чуждата? Защо винаги, като че ли се вълнуваме повече за чуждата публика? Аз поне така си мисля. Вълнуваме се или оценяваме тяхната реакция? По-скоро те ни оценяват, Майя. Какво мислите за това? Или не е така? Не знам. Никой не е пророк, собствено се държава това. Че и тримата ще се съгласим за това. Да. Защото аз си спомням как мои близки колеги затваряха радиото, като чуят народна музика. И те не се замисляха изобщо какво имаме ние, какво богатство имаме. Но излизайки навън, благодарение на Марсел Силие, който ни изнесе целият този продукт в чужбина, разбрахме, че притежаваме едно огромно богатство,
което е неоценено в България. Пак трябваше признанието навън, отвън да дойде. Публиката без нея навън. Грами да дойде и тогава да се заговори. Да, опашки, опашки за билети. Всичко опашки. Ще го видите в филмите. Нали? Невероятен резонанс. Невероятен. И оттам дойде всъщност голямата оценка на тази нова култура, която създадохме ние, фолклорна култура. Прекъсваме разговора, за да видим още знаци за триумфа и успеха на мистерията на българските гласове. Нотният текст чист, без никъде да внасям собствено, освен хармония, само това, нищо друго. И разбира се, хора беше развит в такава други плоскости, но мелодията във всичките песни, които съм направил на този хор, са непокътнати, автентични. Само хармонията, аз пак казах, че това е една атмосфера, която създава хармонията, за да блесне още повече песента. Хора тръгна, за да покаже това, което всъщност е дала България. И точното име, което даде Марсел Катрин, е това. Мистерията на българските гласове. Какво е мистерия? Мистерията, че за западите е това е абсолютна мистерия. Непонятно. Как може един хор да пее толкова съвършено чисто? Как може да има такива уникални песни? За техни мистерия. За нас е нещо обикновено. Обикновено, но за мен е това е също седа национална гордост. Thank you.
освен индивидуалните концерти, които наистина са блестящи, защото Мистерията, няколко пъти го казахме, си е неизменна част от световния музикален афиш. Аз много пъти съм го повтарял това. Имате и прекрасни проекти с чужди музиканти. Най-напред далечната история назад, квартет Кронос, филма Бункер в хотел Паластос, звучихте... Елио Елестория Тезе беше хит в Италия, Дилмано Дилберо. Ми много неща са, сам в тъмното. Ванеса Мей, Боби Макферин, Кристофър Артин, Наив Харен, много интересен проект, Ватикана поздравява света с 21 век. Участието е също много интересен проект. Аз си спомням и съм виждал кадри от Торино, Гласове от небето, където наистина гласовете сякаш слизаха от небето. Свещена музика в Атина, Вроцлав, фестивал за хорова музика с стара музика, още от времето Джовани Солимът. Да, точно. Карло Джезал, Девенози, много как други. Хора, за това ли хора стана посланник, културен посланник на България в Европа? Тази номинация за посланник на европейската култура е нещо съвсем нормално за хора. С цялата си дейност, с цялата си красота, с цялата си професионализъм и прочее, съвсем заслужено беше номиниран. Никой друг не притежава тази номинация. Никой друг хор не притежава тази номинация. Но това много ни задължава. Мисля, че с богатия репертуар, с голямата богата палитра от композитори, автори, стилове, съвременна и стара музика, с това ние спечелихме уважението и спечелихме това, че от Европа ни поискаха нашия хор да изнесе концерт и да представлява България по време на подписването на документите за присъединяването ни към Европейския съюз. Имаме... От Европа дойде. Прекрасни документални кадри от там. Да. Гледаме сега заедно. Мистерията на българските гласове, като че ли нямаше да бъде този феномен, ако не беше швейцарският продуцент, меломан, Марсел Селие, който, както вие, госпожо Христова, казахте, изнесе този продукт по света и го представи на света. Кажете проби ми, желязната завеса. Проби желязната завеса, дори самия той го казваше. Кажете ми, кога се срещнахте за първи път с Марсел Селие? Ами, на първите ни турнета ние се радвахме на успеха, радвахме се на резонанса в публиката, различните държави и прочее, но нямахме представа и не знаехме кой е Марсел Селие и каква е всъщност неговата заслуга. Първата ни среща беше по време на гостуването ни на Световния джаз фестивал в Монтрео. Той живее близо до Лозана и дойдоха Монтрео, с Швейцария, Швейцария един от най-големите джаз фестивали в света. И тогава се срещахме с семейство Катрини Марсел Селие. Много топла среща. И от тогава ежегодно, всяка година, семейството присъства на някои от нашите концерти по света. Сверява се часовник. Ние не можехме да покажем нещо по-незначително или така да се отнесем пренебрежително към ангажиментите си. Трябваше да бъдем винаги на най-голяма висота, най-високо да стоим в професионализма, защото носехме името, което ни дадоха Марсел Помним и Катрин. Помним си, знаете ли, големи певици, като Олга Борисова, Надежда Хвойнева, казваха, като видим Селие, ние много се страхуваме, защото да, той прави едни оценки, ние не можем да пеем, не че те някога са пяли недобре, напротив, при тях музиката да извири и от душата, и от сърцето, но като че ли ангажимент и отговорността наистина беше много голям, защото това в крайна сметка е една търговска
търговска марка и марка за България. Не само за този хор, марка, която представя и страната. Вие като културните посланници. Точно, да. Марка за идентичност. Истината е, че имаше и други хорове, нали? Да. Истината. Но ние трябваше да си заслужим името и Марсел Силе даваше оценката за това. Добре, нека да видим нещо. Слава Богу, успяхме. Имаме един цял филм с интервю. Имаме и от 50 годишнината в Националния дворец на културата, която той дойде специално. Марсел Силе и мистерията сега. Аз бях извънредно много удивен да чуя качеството на гласовете. Качеството на аранжиментите, направени от Филип Кутев по това време, както и на други български композитори, като Георги Минчев, Красимир Кюрчийски, Николай Кауфман, Петър Льондев. Възхищавах се на тяхната работа. А кой е авторът на това чудесно име, мистерията на българските гласове? Или въобще как се роди идеята за наименованието на вашата първа плоча, мистерия на българските гласове? This name, this trademark now, is first not a phonographical. Това име, или по-точно тази търговска марка, не е фонографично име. Това е радиофонично име, защото от началото на 60-те години до 90-те, през тези 30 години аз правих радиопрограма в Швейцария, наречена От Черно море до Балтика. И в тази радиопрограма всяка събота пусках народна музика от Източна Европа. И много от предаванията тогава озаглавих мистерията на българските гласове. Le mystère des voix bulgares. This was around 1971. Това беше около 1971-73 година. Направих много програми, наречени мистерията на българските гласове. Тогава Катрин получаваше хиляди писма от радиослушателите. Те бяха така завладяни от вокалното изкуство, че през 1975 година издадох първият си албум «Мистерията на българските гласове». Oh.
Мистерията на българските гласове наистина е един феномен, който не само триумфира, малко е да се каже това за този хор, забравихме да споменем залите. Те са едни от най-престижните. Аз казах само континентите, но не и залите. Нарочно искам да ги кажа. Защото, знаете ли, и мен са ме питали, когато сме се връщали от турнета скоро, вие на българи ли пеете там? Не могат повечето хора да разберат, уважаеми зрители, мистерията пее и на българи, и те идват на концертите, но повечето от публиката е чуждестранна. Това е най-взискателната публика, която посещава точно тези зали. Royal Festival Hall, Barbican Center, Lincoln Center, Kennedy Center, Концерт Гебаум, Операта в Оман. Те са много. Това е феноменалното, но най-феноменалното е, че в България към хора липсва всякакво внимание, наречено държавна подкрепа. Ще се справим ли с този проблем някога? Това от 1997 година. 1997 година, когато излязохме от телевизията. Ще се справим ли директно, това ми кажете? Не. Не. Така и аз същото го мисля. Няма отношение, защо? Няма разбиране, няма и перспектива. Най-разпознаваемото име по света, аз изпомням, когато бяхме с един бивш президент чужбина с вас, какво каза президента на другата, нарочно няма да кажа къде, каза, че пред името на България е знаел името на мистерията на българските гласове. И много музиканти гласове го казват. Само, че по на някой не може трака главата за това нещо в България. Ще запазим ли този уникален вокален стил и мистерията за утре? Това е много трудно да се каже сега. Аз лично с моите колеги и съратници искам да продължим работата върху тези уникални гласове, които в момента ги има в България. Те са млади кадри с прослушване. Безпорно. Да, ги селектираме. И трябва да направим хор. Трябва да направим и ансамбъл. А когато говорихме за началото, колко години трябваше Димитър Динев да работи с тези гласове, за да го постигне. Нали, иска се време, иска се много работа и много труд. Но, за съжаление, днес всичко се комерциализира. Знаете ли, сега ще използвам... Комерциализира се, няма, не може да се отдели това време. Искам да се обърна към всички, от които зависи. Направете статут на този хор държавен. Създайте такъв статут, защото мистерията заради тези 30 години заслужава това. Знам, че никой няма да ме чуе, ма аз да си го кажа. Извинявам. Знаете ли, понеже говорихме за много от проектите, които в годините така сте осъществявали с чужди музиканти, последният ваш проект е Бучимиш в сътрудничество с австралийската певица Лиса Джерард. Кое е различното в този проект? Малко се отклоняваме от традиционния начин на обработка на фолклора, но и от това имаме нужда. Времената се менят. Много млади композитори влязоха в руслото на българската класика. За мен не е страшно, че има отклонение. Много... Въпросът е как се прави. Например, Марсел Селие беше много ревнив към тези неща. А Марсел Селие забраняваше с инструментални групи да участваме или с други певци и така нататък. Да. Държеше много за чистотата на фолклора. Забраняваше размиването на стила, което, да, за съжаление, се получава днес. Размиването на стила и най-вече това да не би някой от другите музиканти, който иска да направи тази колаборация с мистерията, мистерията да не остане като фон. Той това не искаше и не позволяваше, защото мистерията е марка, защото им е трайно наложено в световния музикален афиш и това можем с гордост да го кажем, че е така. Трудно. Да. И пак е въпрос на оцеляване. Аз ви пожелавам още дълги години такъв триумф като 30 годишния. Сега сте в юбилейна година. Честито още веднъж на вас, на вашите момичета. Живи и здрави, продължавайте напред. Вие няма да се предадете, аз съм сигурен. Сега доста неща видяхме от фонда. Сега обаче искаме да ви чуем и от тук, и от студиото с една прекрасна песен, българска фолклорна класика. Лалели си зюмбюли си на неповторимият основател на жанра. Го наричаме Филип Кутев. Oh,
В репертуара на Мистерията на българските гласове присъстват песни от всички музикално-фолклорни диалекти на България. 2018 е юбилейна за професор Кирил Стефанов, един от авторите, създал своите произведения за този хор. Затова сега Мистерия на българските гласове ще изпълни неговата песен «Хоро». Уважаеми зрители, през 1988 година с изключително успешно турне в Европа и Америка започна триумфа на Мистерията на българските гласове. Този триумф продължава и до днес, ще продължи и утре. Още веднъж много здраве, успехи, дразновения и творчески висоти на певиците от хор Мистерията на българските гласове и техния диригент професор Дора Христова. Наближава Коледа, завършваме с коледен триптих на Мистерията на българските гласове по музика на Иван Валев. Довиждане до следващата събота. Коледо, мой коледо, тук си има малко момче, ой, коледо, мой коледо.